Защо каза мили Валю, че съм още малка? С нощи, Валю, ядах мили, хуй като махалка. Грам, путка, метър, хуй, 3 кила ташаци, как искам да ги туиш между женските баджаци. Дядо Мраз е педерас. На децата дал книжки, а на майките огромни дърти негърски пишки. Валю, това е само лично за теб. Да. Да танцуваш, да свириш по ноти, да вървиш по банкноти и да те пази Господ от мръсни министерски идиоти. Адано. Кумейки котро ми набачи, беца Валю, теца плачи, но няма кой да ти се качи. Тарарарарарара. Имам малко фолклор. Ой, Райчо, Райчо, да ти еба майчо, кура ли ми гледаш, да се в гьоля хвърляш. Най-голямата легенда. Да, и много ма клепат и не мога да свана един любовник. Бабче, бабче, баб, аби да еба майката, мълчите бе, да не случам детски глас изкърцани на биберони, бе, какво се развикали? Валя, как влизат студентите в университета, моето момче? Не знам. Скромна девойка, двойка. Курвенска стойка, тройка. Як бълдър, добър. Хапани цици, петици. Ебано потачи шестачи. Славко казва ти. Първо въртиш, правиш густото на дивана и после скура на екрана. Искаш ли още нещо? Не, за благодаря. 5 евро. Добре, още едно. добре, айде за Още 5 едно, евро. Айде. Още едно ще кажа. Добре, давай. Малко да помисля, че малко не стана. Нали знаеш, мишките Да. Да не съм на 15 години, бре, бабо. Да, знам. Благодаря Бог да ти ги връща със здравите смеки и много любов. Да начукаш най-хубавата путка, да е бе тяхната набере. Чакай. Това е оригинал за теб. Твоите цици, цели паници, джанам. Аз ги поисках, ти не ги даде, джанам. Твоите баджаци, цели козунаци, пухкави и меки, даваш ги на всеки. Твоята путка, жабешка дупка, джанам. Аз я поисках, ти не я даде, джанам. Ланга-лунга, пак е наебаха, пак е насъдраха. На той няма да даде, но ония, айде на един път са плъзни всякъде другаде. Много готина бабата. Един викал, видял Боже, Валю, защо ми го даде, вика. Тук, вика, голям, вика, негърски, тъшаклара кур. Не дей, вика.